ще видите много интересни експозета, красиви кътчета от нашата природа. На вашето внимание предоставяме изложба на младите художници, възпитаници на госпожа Петкова и господин Петков, както и фотографска изложба на втория етаж под ръководството на госпожа Дамяна Лавинска. За вашето пролетно настроение ще пее Криси от 6-ти музикален клас. Искам да отварям аз очи, вече съм пъти. На моя ден не си върви, а дори си ти. Смей се с вечността, завинаги остани с мен. Всяка нощ и всеки ден гори за теб моето сърце, бавно минават мините. За теб и твоите нежни ръце не спират да питат очите. Питам откъде си, кой те прати, истина ли си или мечта? Мога ли да имам аз любовта ти, завинаги да бъде моя тя? Пак вървя в нощта, празно е в моята душа, сред безброй звезди. Питам се къде си ти. Бавно минават мините, за теб и твоите нежни ръце не спират да питат очите. Питам откъде си, кой те прати, мога ли да имам аз любовта ти? А сега ви каним да разгледате нашите изложби, включително и презентациите са много интересни, с много красиви изгледи от нашата природа. Основното послание е да съхраним природата такава, каквато е за поколения напред. Благодаря ви. Приятно настроение, пролетно пред цялата година. Водата представлява прозрачна течност без мирис и цвят. Покрива около 71% от повърхността на планетата Земя. Водата е в океаните, моретата и другите водни басейни. По-голяма част е солена, а съвсем малка е сладка. Водата е едно от малкото вещества, които се намират свободно в природата в три агрегатни състояния. Вода има в облаците, в айсбергите и други. Количеството на вода на планетата Земя е едно и също. Животът на Земята е започнал от водата преди милиони години. Почти всички риби живеят изцяло във водата. Какво е това питейна вода? Водата, която използваме за какво? За пиене. Така, добре.